Здравейте, приятели! Вие сте с първия брой на Балкан Фолк за месец октомври. Аз съм Весела Кънчева. Какво ще ви предложим днес? Първата част от обзорния филм за 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Музикалният форум се проведе от 27 юни до 7 юли на Българското Черноморие и в него взеха участие над 50 състава от България, Украина и Узбекистан. Участниците от България и от чужбина пяха на сцените в Несебър, Поморие и Свети Влас. Във втората част на днешното предаване ще видите класацията ни Песен на месеца в пълния й вид. Така че останете до края на срещата ни заедно с нас. Сега се потопете в атмосферата на 11-тия Европейски шампионат по фолклор. В България. Как се чувствате на българска земя? Знаете, отлично себя чувствам. Отлично се чувстваме. Българската земя удивлява, вълшебна земя, доброжелателни хора, гостоприемни домакини. Ние сме много щастливи и доволни, че сме тук. Красивый чемпионат. Хубав шампионат, красив шампионат, силни колективи. Имаме с какво да изненадаме журито и зрителите и се стараем да го правим. По мое мнение, шампионатът е на много високо ниво. Това е нашето второ участие в този фестивал. Благодарим на президента на Узбекистан, Шавкат Мирзиёев, че ни даде такава възможност да дойдем да участваме в този фестивал. Благодарим на Министерството на културата, на управителя на Ташкентска област за това, че ни дадоха тази възможност да бъдем тук. Здравейте! Здравейте! Идвате от Родопа планина. Да. Колко километра минахте, за да стигнете до тук? Доста, около 300. Какво ви доведе? Любовта към народните танци и желанието на децата за изява. На Балкан Фолк сме участвали, в Несебър на Еврофолк сме участвали и сега пак. Много добра организация, всичко е много добро, свързано и с танци, и с почивка на децата. Здравейте! За първи път сме в България. Започнахме участията си с Еврофолк 2017, който се проведе в Харков. Там спечелихме първо място и наградата на зрителите. След това ни поканиха на Еврофолк Черновци през май тази година. Там също спечелихме първо място. И оттам дойдохме тук при вас в България. Добре сме, малко сме изморени, но все пак щастливи, че сме и тук и играем пред вас. За кой път този състав участва в Европейския шампионат по фолклор? Аз мисля, че това е за първи път при тях. Да се надяваме, че идем и на световния шампионат. Затова ще се постараем да идем и на световен. Зависи от журито. Посвещавам това участие на моя 70-годишен юбилей, който преди няколко
дни навърших и не за първи път присъствам на вашият фестивал, нашия фестивал. Хората имат желание да идват, защото се срещат с много приятели, с много колективи, с много състави. За първи път сме в България. Много ви благодарим, че ни поканихте и ние дойдохме при вас. Тук научаваме много. Ето, видяхме различни народи, които също представят своя фолклор. Ще кажа категорично, че има какво да се види и какво да се научи.
Добър вечер, дами и господа! Уважаема публика, скъпи гости, участници! Започва официалното откриване на 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2019. За мен е удоволствие да ви представя официалните лица на сцената на шампионата. Госпожа Кремена Стоянова, главен експерт отдел култура към община Несебър. Господин Вълко Любенов, режисьор, хореограф, педагог, доктор хонорис кауза по фолклорна музика и танци на Ansett University UK, заместник-председател на комисия 6 към Международната организация за фолклорно изкуство Youth World UNESCO. Господин Калоян Никол, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕА. Тук на сцената е и журиращата комисия. Председател на журито, маестро Георги Янков, музикален специалист. Членове са господин Валентин Халваджиев, хореограф. И госпожа Марияна Нуцова, етнолог и програмен директор на Еврофолк ТВ. Уважаеми дами и господа, от 27 юни до 7 юли 2019 в 11-ти Европейски шампионат по фолклор Еврофолк участие ще вземат над 1000 певци, танцори и музиканти от България, Молдова, Украина и Узбекистан. Скъпи участници и гости, за мен е чест и удоволствие да ви приветствам с добре дошли на 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор в един от най-древните градове на Европа. Стария град Несебър се превърна в част от емблемите, свързани с Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Провеждането на събитие от такъв вид на толкова древно място онагледява значимостта от опазването не само на архитектурно-историческите ценности, но и на духа и културата, изразяваща се в песните, танците и обичаите. Вече 11 години община Несебър е дългогодишен и успешен партньор на асоциацията. Пожелавам на всички успешно представяне. Вярвам, че видяното и преживяното в гостоприемните курорти Несебър и Слънчев бряг ще направят престоя на всички незабравим. На добър час! Николай Димитров, кмет на община Несебър. Уважаема госпожо Стоянова, уважаема жури, уважаеми участници, щастлив съм, че в този момент заедно с вас мога да присъствам на откриването на 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор. 11 години е малко и много време. На тези сцени за 11 години са преминали повече от 7 или 800 колектива, повече от 9000 участника. Искам да благодаря, разбира се, на домакините на община Несебър, община Поморие, Свети Влас, за предоставената възможност участниците да участват на тези хубави сцени. Искам да им пожелая здраве и сили да имат възможност да продължат това свято дело. Да запазват фолклора. Обявявам 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2019 за открит. Thank you.
Вече сме в минутите на рубриката ни «Песен на месеца». И тъй като това е първата ни среща за октомври, това означава едно, че ще я видим в пълния вид. Това означава, че в началото ще си припомним четирите песни, които си оспорваха вашите гласове през октомври. След това ще излъчим песента победител, ще изтеглим жребия, за да разберем при кого ще отидат музикалните ни награди, а в края на предаването ще видите и нашите нови четири предложения в октомврийската класация. Започваме сега всичко по реда си с припомнене песните на септември. През септември 2019 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме песента «Кучи и Катича» изпълнява женска фолклорна група «Славей» към Народно читалище «Съгласие» 2007, село Жабокрът, община Кюстендил. Номер 2 в същата класация и през същия месец звуча «Юначе, лудо и младо». Пее женска фолклорна група към Народно читалище Орфей, 1947, село Ерма река, община Златоград. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец септември – «Шопска китка». Видеоклипът е на младежката фолклорна формация от Извора към 74-то средно училище Гоце Делчев, град София. За жени се пусти ежо, пусти ежо.
Стана да ви припомня и четвъртото предложение от класацията «Песен на месец септември». Слушаме песента «Йовано Йованке». Изпълняват господата от мъжката фолклорна група «Змей Корянин» към Народно читалище «Факел» 1926, село Зверино, община Мездра. Така изглеждаше нашата класация през месец септември. Сега дойде момента, в който да обявя и резултата. Най-много зрителски гласове през деветия месец на годината събра песента «Юначе лудо и младо». Пее женската фолклорна група от село Ерма река, община Златоград. Минка Хаджиева е художествен ръководител на формацията. Нейната песен се задържа 2 месеца в нашата класация. Участието се увенча с успех. Нека да слушаме изпълнителите от Родопа планина. Казваме им, разбира се, честито за победа. Стигнахме и до любимия ми момент, този с менчето. Щом той е пред мен, това означава едно. Ще разберем при кого ще отидат музикалните ни награди този месец. Шанс да ги спечелят имат тези зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. И така, трима ще са печелившите. Първият от тях е... Михайла Йорданова от Кюстендил. Казваме честито на Михайла от Кюстендил. Тя е първия печеливш. Втората награда отива при Рикардо Иванов от Кюстендил. Отново за там. Остана само още една награда. И така. Тя е за Милена Стоименова от село Жабокрът, община Кюстендил. Честито казваме и на Милена. Е, приятели, това е всичко
този път. Сега е време да разберем коя е първата песен, която ще участва в класацията ни през октомври. Тя е с заглавие «Шапска китка». Изпълнението е на младежката формация от Извора към 74-то училище Гоце Делчев, град София. Успех на младите изпълнители! Лена, Ленце! Второто предложение в класацията за месец октомври е песента «Кучийка тича». Изпълнението е на женска фолклорна група «Славей» от село Жабокрът, община Кюстендил. Нека слушаме изпълнителките и да им пожелаем успех. Третото ни предложение и първата нова песен в класацията за октомври е в изпълнение на представителите на квартет Габрово. Видеоклипът, който ще видите, е заснет на Боженци в Габровския Балкан. Сигурна съм, ще останете доволни от участието и от изпълнението на господата в нашата класация и на тях стискаме палци. Любе Тодоро, Тодоро,
никога света ма любихме. С нощи край вази кът минах, пари с нощи край вази кът минах, с нощи край вази кът минах, пари пък и Никитка подаде. С нощи край вази кът минах, пари пък и Никитка подаде. Чула се Рада. Пее групата за автентичен фолклор Здравец от Поморие. Това е визитната картичка на четвъртата песен, която участва в нашата класация. Това е втората нова песен, така че и нея слушайте внимателно, както предходната. Уважаеми зрители, това е всичко за днес. Ако вече сте харесали някоя от четирите песни, които звучаха в края на предаването, то гласувайте за нея. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес
balkanfolk, klomba@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Аз ще ви очаквам пред малкия екран и следващата седмица по същото време. Тогава ще видите втората част от обзорния филм за 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. До тогава слънце и много усмивки!